клас, кой беше отговорника за домашното? На клас? 117 и 118. Сигурен ли си? Да, госпожа, точно така беше. Добре, супер. Втори кой клас е отговорника? По математика, В спорника и в тетрадката урок 105. Миналата година децата бяха много по-зависими от мене. И много повече се налагаше аз да казвам какво да се случва в класната стая, аз да поставям реда, да припомням. Децата просто не научаваха нови умения. Да, те усвояваха някакво предметно знание и така нататък, но просто нямаха тази възможност да изпробват нови поведения и съответно да ги усвоят. С визията си за втори клас реших всъщност децата да започнат да учат чрез поведението си нови роли и да включват в личността си нови качества и нови умения. Аз съм посещавала клуба по музика. Клуба по музика беше водеща една моя приятелка, Величка се казва тя. Ами в клуба на Величка научих, че гласа, за да е висок, трябва да се чува. А за да е висок, трябва да... От най-ниското трябва да отиде до най-високото. Аз водих клубът по оригами. И правене на маски. Да. Аз водех клуба по четене. В моят клуб, аз и моят партньор, защото... Алекс. Той като партньор, защото и двамата измислихме клуба. Помагахме на децата, които им беше трудно да направят хубава маска. Да научим повече четивна грамотност, по-бързо да четем и по-гладко. И да разбираме какво четем. Или можеш да кажеш, че разбирате думата. Да. Ами тези клубове ни помагат да развием интелекта му. Да. И когато всеки има клуб, му помага да прави разни неща. Примерно като моя клуб по шиене. Помогнах на моята приятелка да ушием заедно пола и шапка. Да даваш обратна връзка означава, например, някой много се ядосва. Ти му в обратната връзка трябва да дадеш две части. Какво той не се справя и с какво той се справя. Например, както стана на Цеци след обяда. Искам да дам обратна връзка на Цеци. Че Цеци много се гневи. Трябва да го подобри. Се справя добре с помощта, се справя доста добре. Как с помощта помага на другите? Помага на другите, когато имаме домашни, щом някой падне. Аз много скинам колко. Ето, 50 плюс 50 плюс 300. Колко? 50 плюс 300. Като помогнеш на човек, който му е трудно с задачата, трябва да му обясниш нещата, не да му казваш отговор. Примерно му обясняваш, една обиколка на триъгълник е 55 см. Значи 50. Ето така се обяснява, а не да кажеш, ама 55 минус еди колко си е равна еди колко си. Защото ако му кажеш отговора, то се съди за преписване това. Ами да му помогнеш, той е такова. Помагаш му, едно той се е затруднил и ти му помагаш. Алекс, Тази година ще трябва да си пиша домашните на време, без да се отказвам и да си ги оставям за утре. Вени? Аз научих, че трябва да прощавам повече. По време на сладките приказки водещите задават въпроси и другите им отговарят. Това, което научих много е да не решавам, че някои неща са невъзможни. Аз научих как да гледам занапред.
Там това не беше брейнсторминг. Как да гледаш в бъдещето? Да. Христо? Научих да се държа по-добре в заниманията и да слушам в час. Алекс? Да пиша по-добре. Вени? До година искам да не се развивам толкова от заниманието. Интерес да отговарям повече. Нужно е да подобря четене. Аз имам нужда да подобря четивната си грамотност и писмената си грамотност. И държание. И аз математическата и писмената грамотност. Като слушам уроците. Като на повече смятам. Алекс? Като се старая. Като се разсейвам. Като чета много текстове. Супер второкласникът има общ ум. Той има общи ум на целия ни клас и когато всички го използват, той има голям мозък и всички могат да мислят по-добре с него. И когато госпожата не успява да реши някоя задача, затруднява се, използваме супер второкласникът и успяваме да го направим това нещо. Ами основната ми идея тази година беше децата да бъдат толкова самостоятелни, че каквото и да се случи, ако аз си тръгна от тази класна стая, да имат такива умения, че независимо кой е учителя, просто нещата да се случват. Исках те да са самостоятелни, да са самоорганизирани, да имат стремеж към нови постижения, да бъдат достатъчно наясно с това какви са силните им страни, какви са слабите им страни, какво има нужда да доразвият в себе си, така че постоянно да се развиват и каквото и да се случи, защото те са само втори клас. Предстоят им още 10 години в образованието, в училище. И просто каквото и да се случи след тези 2 години, те да имат необходимите умения просто да продължат по същата пътека. Колко са общо? Супер общо. Ами ти си го направил.